Хай! Днес ще ви покажа как се снимам с моят Samsung Galaxy Z Flip 6. Има толкова много начини да се снимаш с този телефон. За снимки с предната камера се поставя изключително лесно и можеш да си направиш цяла фотосесия без да докосваш телефона, използвайки жестове. А ако искаш да си правиш селфи с основната камера, просто пускаш малкото екранче и използваш всички функции на двете задни камери. Както вече казах, има хиляди начини да се снимаш с този телефон. Може да го поставиш наобратно, може да го поставиш навсякъде. Но на мен любимия ми начин е да го хвана сякаш е стара видеокамера и да се снимам ето така в огледалото. Пишете в коментарите коя от всичките идеи ви допадна най-много и как бихте се снимали вие. Сега ще ви покажа няколко хака за обработване на снимки директно от галерията с помощта на Photo Assist. Тази лампа в моят кадър нещо ме дразни, смятам да я изтрия. За 10 секунди лампата я нямам. А пък на тази снимка съм застанала нещо малко накриво и с помощта на AI ще я изправя. За 5 секунди снимката ми е права. Пишете в коментарите кои от тези хакове бихте използвали най-много и какво ще искате да ви покажа от моят Samsung.